Всъщност, още нещо, което можете да започнете да правите още от сега и да се запознаете с 10 ключови мерки, които НИС-2 изисква към организациите, които попадат под тази директива. Тоест, първо определяте дали попадате или се самоопределяте като попадащи в тази директива и след това постепенно започвате да спазвате и да въвеждате тези мерки. Ще забележите, че голяма част от тях не са непознати, те съществуват във вашата организация или на база вече изградената ви информационна сигурност, мрежова информационна сигурност, или на базата на това, че досега сте се подготвяли и сте спазвали други регулации, които независимо от НИС-2 изискват ниво на киберсигурност. Така че следете PPG Lawyers Law on the Go, за да не изпуснете продължението на тази тема, която вече тормози бизнеса, а ние оставаме на штрек вместо вас.